Хора, аз съм Стимфи и добре дошли в едно видео малко по-различно от особените, от обикновените. То ще е на Майнкрафт, ще направя ревю на този нов сервер, който беше пуснат вчера. И разгледах го и ми хареса доста. Дадоха ми ранг модератор. И сега ще направя едно ревю и общо сега онъра, един от онърите ще обясни няколко неща. Метак, ти си. И да, като цяло пуска момчета, аз съм MPGs и сега ще ви обясня там някакви екстри по сервера да видите за какво става въпрос. През това време, че мога така да се обикаляш спаун да им показваш. Добре, ето виждате посреща ви една табелка. Виждате сега само ще обясня набързо и той ще ви обясни за това. Ето като прочетете задължително правилата, имате и китче, започнете, имате за LARP евент, който евентите са от 8:30. Може да волтнете, сега примерно след клипа ще волтна и на двата такова. И версиите, ето ги, който нали виждате. И така, сега ще ви покажа спавне, той ще обясни. Да, като цяло за начало мога да напишете тази команда Store, където се отваря магазина заедно с всички ранкове и екстри смисъл. Колко пари са и какви команди имат и така нататък. Да, ето отвори го, разглеждам ги. Да, това всички ранкове между... Виждате VIP е колко? 1.20, което е лесно, чрез SMS, нали така? Всъщност VIP 1.20, да, обаче в момента има коледна промоция, VIP е 60 стотинки, буквално всичко е 50% намалено. Което е супер. Пичове, вие сте, даже тук имате Christmas бонус, който да е про единица, мисля, че. Кредитовете лаги тук като цяло имаме 4 кредита. Аз ги показах обаче, да, ето волта, като волтате, ето ги наградите. Доста... На последния и правим и след това има един лайфтаун, в който може да се паднат само ранкове като цяло. Даже 2 ранка на едно може да се паднат. Охо, виждате, имате 60% за VIP, за Prime е доста голям. Пак, отново, за самия ранг. Да. И този кейс струва 4 лея с намалението 2 лея, така че да. Да, общо взето лежите всичко, гарантиране от мен, че ако си купите ранг, ще ви бъде предоставена ранка, спокойно. Това с спаунерите. Да, може да си купувате спаунерите, виждате, който има нужда. И като цяло спаунерите се служат да това напиши това. От тук като убият мобове и фармат такива моб коинс и от тях може да си взимат скела. Да, виждате, тук имате mob coins, ето тук може да си купувате или да се продава. Да, ето вижте, си купувате. Използвай го за LARP да. И тук имате едно джъмпче, който няма какво просто да прави в сервера. Идвате си, ще си джъмпвате, сега ще скокна долу, нали? Какво още имате? Това готиния спаун, той е леко така, даже не е леко, доста направили са го точно за сезона. Идеално е даже направим, виждате, има доста окраси, постарали са се. Сега ще покажем ларповете. Първия ларп е Crates, който го показах, правя към втория. Enchant. Да, Enchant ларпа, знаете, може би те, които си играли Minecraft, не да обясня. Идвате с някаква броня, примерно, и си я енчантвате. Така, това още взето, Warpent. Добре дошъл Стимфи на Warpent, така. Ето виждате, тук му е общо взето да се млатите. Има ли нещо спаунери? Спаунери за сега няма, сигурно ще хадна. Да, виждате, тук отгоре пише правим PvP, вижте кой готино са го направили. Не е като да е пусто. Да, и тук имате end код, който са го направили да се вижда. Виждате, даже геймът едно имам ли? Да, имам. Сега ще ви го покажа, нямам fly. Добре. Чакай. Нищо, аз ще отида спокойно. Да, вече имаш. Fly. Добре. За бързо той сега ще ми махне опа, нали? Само да го покажа. Виждате ето тук кодовете, сега обясни за кода, кога се провежда, така нататък. Кодовете за сега нямаме част, защото сервера го пуснахме вчера и още няма да има кодове, обаче ще се горе-долу 2-3 пъти в деня, смисъл 2-3 кода ще има в деня. И като цяло наградите са бая хубави, да. Да, предполага се, че са хубави, защото все пак ето тук в лайва махай, ако искаш. Така гейм от нула. Сега следващия LARP пичове, който ще покажа е LARP евент. И искам да ви кажа още сега, преди LARP евента, накрая ще го кажа пак, че ще има томбулка, която след малко ще я покажа. За тези, които са нови. Добре дошли на LARP евент. Евентите, както казах, от 8:30. Участва и спечели яки айтемс. Точно така, ето LARP евент, имате снежен човек. Тук се провежда и снейка. Имате, това какво е? Някакво човече. Да, някакви украски яки. Да, ето, как избрахме името, как се казваше, то маняк и елхичка. Да.
пържок тук в Warp Food, който нали няма възможност да си, няма много храна, да ще се фидна. Идва на фуда. И също, пичове, ако си купите ранг, искам да кажа, ако си купите, как беше стор ли? Да. Ранг, виждате, че имате повече сет холмове за повече холмове, имате да се фидвате, не трябва да си купувате храна и такива неща да ги фармите. И тук имате на всеки ранг много готини неща, така че си заслужава. Да. Warp Force, това е евент, всъщност за тези, които не знаят, отворен е. Да, ще го затворя така. Флай, аз ще флайна за бързо. Виждате, доста, мисля, че не е много дълъг, да, смисъл, виждал съм и по-дълги. Виждате, тук е финала, колко места? 1, 2, 3 места са. Добре. Много ще ми скефи, ако някой обърка мястото, брат. Добре, следващия Warp FPS. Тук би трябвало FPS-а да ви е доста повече. В момента ми е 400 някъде. Ето сега 700 ми вдига, 500, 600 и 700. Защото снимам, иначе в принцип ми е към 1300 и 500. Да, сега ще флайна за бързо. Това е. Виждате, то на FPS-а по принцип това трябва да ви е по-голям FPS-а. Не случайно FPS. Инфо. Това е инфото за сървъра. Виждате стора, дискорда, рейсхелп. Секунда. Моб кои са, вод, став и YouTube. Да, може да си ютубър. Кажи как може да си ютубър. Добре да ми напиши на кой на YouTube като цяло и там пишеш накрая имаш 200 съба и 100 гледания на ревюто. Да, трябва да имате 200 абоната плюс 100 гледания на клипа. Няма време за което трябва да ги направите като гледам. Да качате по 2 клипа минимум на седмица, което е изгодно, защото вие може да направите някакво готино клипче как се биете с някой. И да пишете на стафа след това. И да сте редовни. Да пишете на I'm Jesus. Така. Warp. Jump. Jump е отворен. Сега ще го вземем за бързо, да го видим. Аз всъщност дея, когато имаше евент вечерта, на обяд имаше, даже го минах, минал го. И бях на трето място, обаче не влезнах, защото съм модератор. Да, готини награди. Сега е Warp Лабиринт, който Warp Лабиринт няма да показвам откъде се минава. Warp Nether. Warp Nether може да ходите да си фармите от Nether неща, някакви неща да взимате общо взето. Да, между това ще покажа нещо, Иван, за тук е тази къща. Тук като цяло като слезнат надолу имате една малка дупка и ела ще покажа. Тук имате PvP дупка, пичове, който иска може си да... Охо, Prime K. Сериозно ли? Най-добре K като цяло и от тук може да си го вземете. Let's go, пичове, let's go, общо взето, смисъл. Това е супер готина. Следващия Warp Parkour. Това е като за мен, пичове, тогава аз ви го показах, да, ние пак го показвам. Warp PvP евента, който кога се провежда след накрая на всичко, нали? То принцип само събота и неделя, обаче още смисъл на сервера от... Да, от тук колкото виждам пичове е горе-долу за хората, които смисъл не е за някакви с супер мощните компютри, с нормални компютри, за тези, които им дропва леко FPS също са го направили. Да, като цяло няма почти никакви постройки, защото искаме всичко да е така по-мазно и да си правят по-хубави комбота като цяло и да не лаги също. Warp Shop, тук шопа, това е като в серверите, примерно пише Shop и ти дава, е също, другите, тук виждате всичко може да си купите, за някаква цена, нали. Спринта, който всеки го знае, нали, бягате колкото можете с спидки, джъмпки и на финала пак получавате награда, сега ще го покажа. Тук има някакъв на спринта, брат, Егарор, някакъв Егарор, не, Егаро. Аз съм ги оставя така отворени, ама ще ги затворя. Warp, какво е в този Warp? Това е за коли и мотори може да си купувате. Може да си купувате. Значи пише, имаш ли кола да ми дадеш? Да, сега ще купуваш. Чакай. Всъщност те са махнати, не знам. Добре, както и да е, но може да джиткате из сервера с количка. И така сте най-богатия. И Warp Villager, което какво е? Няма Villager обаче, не. Да, не. Има два вилиджера. Те са тук отстрани, значи аз съм Кьоров, да знаете. Добре, тук за бариерки, които се печелят, може би от евент. И от Волт. И от Волт, да, от Волт. Така наклоня на Волт и волтвате. Следващия Warp, няма Warp. Добре, пичове, сега ще покажем томбовата. Влизайте, ще има в описанието IP-то. И сега да отидем към това.
Да. Ей си там. Тук е томбулата. Тя някой ми пише дали имам гейм от едно, само ми писах да. Окей, ето е томбулата, пичове. Само да я покажа преди това. Порочен етворка, Breaking 2. Книга с ранг VIP, Legendary, ябълка и 8 годинки. Чакай да ще снимам клип. Така, добре, видяхте томбулата, ето я отново. Супер готина. Така. Искам да кажете, че за да се запишете трябва да влезнете в сервера, най-важното, за да го разгледат първоначално. Второто най-важно е да се абонирате за моя канал. Няма значение дали е скамбанка, важното да сте абонати, ще проверявам. Трябва да сте абонати на Митака 123 IMGSS, аз така викам Митака. Линк за канала му в описанието. Също така второто условие да лайкнете това видео. И да има ли условие да влезнат в Discord групата ти там? Да, по-добре да влезнат там да разберете. Да, там ще разбирате за новостите и така нататък, ще да влезнете в групата. В смисъл, не знам дали ще проверим дали сте влезнали, но влезте. По-добре да влезнете, ще имате по-голям шанс да спечелите и така. И в моята група, ако искате, това не е препоръчително, ако желаете. Това е просто, защото там пише да игра с някой, ако искам. Така. Това общо беше от сервера, IP в описанието, за Митака канала също. Виждате го отгоре колко е готин, направено е всичко снежно, общо взето, за сега, за сезона. Ето е томбулката, даже и това правим кей, ще го дам на победителя. И добре пичуе, аз бях с Тимфи, надявам се да ви е харесал ревюто и томбулката. И до следващото видео.